Здравейте, ви боксери! Аз съм Ивълсайд и това е първи епизод от Приключения и стропиците. О, да! И имаме грейпфрут. Така, да видим, сега започваме обичайния кладенец, така да го наречем, с високите торчове. What the hell? Трябваше да има тук книга. Мисля да си е читна, защото искам да си имам. Надявам се това да не е кой знае какъв проблем, само една книга ще си взема. Къде си? Значи, искам да ви кажа, че нищо не разбирам от Тропикрафт, само съм гледал няколко клипа. Така че не очаквайте много. Оп, да си спреме гейм мода. Така. Добре. И добре, нека започнем, като съберем малко дърво от това. Оп, момент, мисля, че съм написал да. Правим го на нормал и започваме. Да. Понеже написахте в клипа, нали, няколко човека писаха, че я искат и без това няма какво да снимам. Тоест, има какво да снимам, но все пак, знам. И аз не знам какво искам. Да си намаля малко звука. Така. Мисля, че е по-добре. Ще направя къща някъде тук близо до спауна, за да се ориентирам по-лесно, нали, ако умра, ако ме пусне там, да съм си до къщата. Така, в принцип аз винаги го правя. Тези са доста гадни. Всъщност, не съм абсолютно сигурен, мисля, че от клиповете на знака разбрах, че тези се убиват с кирка. Ако не се лъжа или някъде се повидял, не знам, както и да е. Кокос. Чупиме го с меч и получаваме там някакви парченца ли са какво са. Все едно. Ще вземем това дърво. Мисля да използвам обикновеното за инструменти и такива неща. Ще строя с нещо такова. И да, така. Отпивам малко кока-кола. Така. Да събориме това цялото дърво. Добре. Това, което мода, нали, където падат листата, е така, където фърчат, сигурно ги виждате, това ме кефи всъщност, яко е. Добре, нека направим малко неща. Тук дърво, крафтинг тейбъл, поставяме го и правиме само една кирка. И да вземем набързо камък от някъде. Ето там ще и да взема. А тук има бамбук. Ще взема малко да си посадя. Нещо много бързо стана тъмно. Това не е нормално. Да. Което искам да кажа е... предложете ми някакъв текстчър пак, който не се бъгва на Tropicraft мода, защото опитах няколко, но се бъгват. Така, още малко. Мисля, че ще стигне, не съм сигурен. Така, добре, там имам, видях, че има още бамбук. Няма да се връщам. Въобще не съм сигурен как точно да се крафтват нещата. Ще се уча в движение. Само няколко неща знам. Ще направя една брадва, взема още малко палмово дърво. Така. Кокос. По-късно ще се изхранвам с този кокос.
Добре, че взехме тези грейпфрути да ги изям. Защото... О, тук мина, супер. Кол, мисля, че видях, да. Така. Да вземем този бамбук. 5. О, доста. 22. Достатъчно. Мисля тук на тревата да направя някаква къща. Всъщност ще направя само една дупка. Ого, грейпфрути for the win. Пълният по 2. Добре. Една дупка за начало. Ходя да направя една лопатъче. Оп, не. Една лопатка. Така. Мисля, че само тази нощ ще пренощувам тук, така че няма да я правя луксозно. Даже това ми стига. Така... Странно, но вече е нощ, а няма никакви зомбита. А, не, там има паяк. Да, нормално. Както и да е тук, ще сложа едно купче за момент. Слагаме си крафтинг тейбъл. И ще направя един малък чест, в който да си сложа... О! Няма значение. Да си сложа... Това ще ми трябва. Така. Тия неща. Ще си направя един меч. Така. И мисля, че малко по-натам видях едни овце. Добре. Къде бяха? Там. Ще ида да ги убия. И да си направим легло. Защото ще ни е нужно. На този мод скелетите се бият отблизо. И това е. Ако аз малко не съм свикнал и като видя скелет, почвам да се върти и да избягвам стрелите, които всъщност няма да се появят. Така. Мода добави още риби всъщност. Мисля, че... О, мъга! Какъв е демидж? Слаймбаус. Супер. Може да направим нещо с стики пистани, нещо врата, примерно, не знам. Има време. Сега нека взех ли вълната да събереме само 3 вълна и да спим. Така. Добре, хубаво. О, едно не съм взел. Така. Тук май видях, да, ето тези гущерчета, те всъщност пускат някакъв материал, от който може да се прави броня, така че... Ще е хубаво, ако ги видим, да ги избиваме. Уоу, как да се прибера? Мисля просто да изтичам, тъй като скелетите няма да ме застрелят. Така. Тая дупка малко дразни. Все едно. Малко изпуснах къщата. Да направим едно легло. И нека легнем да спим. Така. Добре, сега тази дупка ще си остава тук само. Да, това ми трябва. И ще започне някаква къща, нали, като за начало нещо. На пясъка ли, на тревата ли? Добре, тук е доста надупчено, така че ще направим пясък. Просто така. Тук. Нещо такова. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11. 1, 2, 3, 4, 5. Омага. Аз тъп ли съм? Аз не мога да смятам. Добре, тук ми е средата. Да си запомня. Искаше ми се нещо по-раздвижено да направиме, да видиме нещо от този сорт. Да съкратиме малко къщата, но само за момент да си поставя тези. Така ли беше? Я да видим. Така. Да. Така. Така. Нещо такова. Всъщност не ме кефи. Няма значение. Тя къщата няма да ми бъде тая единствената. Трябва да събра още дърво тук. О! Защо паднах по дяволите? О! Вятъра ли ме бута, не знам. Но ако не задържа шифта... О, мога да измина скайпа. Това трябва да са нещо като корени, може би, не знам. Уоу, наистина има вятър, сигурен съм. Купчетата къде бяха отишли. Добре, ще взема малко пясък, ще направя стъкло. Те изроди, чуда се, ако аз не ги атакувам, дали те ще ме атакуват? Оу! Назад! Гаси гадния звук издал той. Оу! Така. Избягахме. Изрод! Той ще да му убие, човек. Ще направя един нов крафтинг тейбъл, защото искам да опитам нещо. Видях, че не му правят демидж. И ще пробвам с брадва ми тя, бе. Тоест кирка. Какво правя? Нещо съм разсеян. Така. Да, вкарвам демидж. Може би доста малък, но ще го убия. Вярвам. Давай. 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 О! Yes. Умри. Така. Супер. Ще си взема нещата от стария дом. Силно казано дом. Така. Да вземем дърта и това тук. Така. Трябва да се бра още камък. Отивам за камък. Не ме атакувай. Така. Ще си изхъбя тази. По принцип мисля, че тези тотеми ли са, какви са там големите, пускат едни камък, от който са направени вулканите, ако знаете, ако сте играли с Tropicraft. Добре. Всъщност искам да погледна... нямам торчове ли, бе? Нямам кол.
Само за секунда да погледна за този камък, от който се правят нещата, бе, червения. Сещате се. Не знам, забравих как се нарича точно. Добре. Нямаше. Събрах ли камък? 13. Ще събера още. Така. Мисля, че ще зачести снимането. Пак ви казвам, че ще снимам по-често, но не снимам. Сори, ама ходя на училище сега точно на края на годината. Трябва да оправим успеха и така нататък. И сигурно разбирате, че имам малко време и ако снимам в това време, то нали, докато снимам ще играя, но после докато конвертирам, играта става гадна. Лаги. Така, малко да направим една печка. Така. Тук печката. Още една печка. И между печките ще... Оп, какво направим? Ще има чест. Да направим двоен чест. Така. Мисля, че може да се прави бамбуков чест. Защо не си направя? Не знам, има ли разлика всъщност? Добре, но нали е тропичен сървайвъл, трябва да си направим нещата от бамбук. Разкарай се. Старомоден чест. Добре. Да вземем този кол, който видях малко по-рано. Ох, ще ме такова ли бе? В момента едва ли виждате нещо, тук има айрон. Сори. Просто няма какво се направи. Да погледна дали... О, ето го, той е червения. Камък ли е? Какво е това? Сега ще ви кажа как се казва. Прочетете си го вие, както и да е. Не мога да прочета, това няма смисъл да кажа някакви простоти. Всъщност тук имаше доста от него. Супер. Да, така, да вземем малко кол. Значи... Така. О, още такъв в тъмното не се вижда. Откъде си излизаш? Ето тук. Още малко кол. Сега ще направя по-хубави инструменти. Така. Така. Чудо се от този камък дали може само инструменти да се правят. Мечове и така нататък, нали. Само tools. Мога. Така. Dirt. Айде. Така. Всъщност сега ще проверим, бе, аз имам книга. Отваряме. Така, така, не е тук. Не е тук. Ето го. И... Да, мисля, че само инструменти се правят. Да. Тази книга всъщност е полезна. Ще си я прибера. Трябва да съберем бамбук. И какво друго? Кол. Ми трябва. Пясъка. Кога пак започна да се стъмва човек? Имам чувството, че на този мод по-бързо става нощ.
трябва да си осветя тук около къщата. Добре, това стъкло ще ми стигне. Дърво. Така. Ще си направим торчове. Тука. Хайде бе. Тука. Така. Горе-долу добре. Сега само трябва да изчакаме да се направи стъклото. Не, ще трябва да го правя с дебело стъкло. Така. Искам отгоре да е някакъв друг материал, не ми се прави нещо толкова еднообразно. Това дърво може би, не знам. Чуда се. Не бе. Тук. Как се правиха тези дългите торчове така? Не. Нямам кола за да правя нещо друго. Какво направи бе? Не. Не знам както и да е. Може би в книгата ще пише, ако се прави от бамбук. Да видим. Бамбу. Купчета. Стълби. Ето ги. Добре, трябва ни кол. Чашка. Оградки могат да спрят. Вратичката. Това не знам точно какво е. И това не знам какво е. Плажно. Това бе все едно, каквото и да е. Шезлонг, може би се казва. Да, другите цветове. Да, така. Кирките, глупостите. Това нямам представа какво е. И книгата може да се направи. Все едно малко съм си я читнал. Мислех, че те не може да се прави. Добре, все едно. Този епизод всъщност стана дългичък. Горе-долу. Няма значение. Ето така се слага торч върху печка. Дами и господа. Ако не знаете. Не, наистина изшегувах се, но ако не знаете, ето така се слага. Ето вижте как стои се едно върху печката. Тук ще сложа крафтинга. Добре. Колко стъкло се изпече? Трябваше да разделя стъклото в печките, бе. И малко кол. Така. Това е най-тъпото. Стой! Къде ми си мислиш, че бягаш, бе? Тук няма зомбите на този мод. Добре. Това малко ни улеснява. Не, че са ми проблем точно зомбитата, но... Така. Аре, бе. Така. Не, аз имам легло. Ще видим дали ще мога да легна. Къде е? Така. Все едно ще го сложа тук за сега. Легнах. Ще огледам дали има такова вулкан наблизо. Вулкан. Къде си? Маймунке. Това не са те трудните жаби, да знам. Не искам да ги откъм, че... тези със сигурност отравят, не съм...
Не ме удря, бе. Изрод. Ей, те изроди ще му убият, бе. Хара, бе. Не мога да удара. Добре, от това не мога да умра. What the fuck? Някаква тук измислена пържала. Не знаех, че тия нападат така. Изроди. За кръвта не мога ми се напълни 2 дена. Бамбук. Там имаше кол, както и да е. Уоу! Омага. Какво стана, бе? Оправи се. Аз стига, бе, къде има вулкан? Искам да си взема от камъка. О, събрах доста бамбук. Стаки 44. Толкова бързо. Ай, там има доста. Добре, ще я да го взема и ще се връщам. Този тук първо. За какъв си мислиш, бе? Фак. Какво е това? Протокол. Да, забравих да ви кажа, че може би ще направя speed build, мисля, че така се казва. Тоест ще снимам как Трикстър, понеже той обикновено, когато живеем заедно, той строи къщите и ще го снимаме така как строи къща и ще го направя на забързано. Може би, ако нали, въобще се случи това. Ако се случи, не знам, дано да ви хареса. Какво друго да ви кажа? Всъщност се отдалечих доста и... Аз знам в коя посока съм, така че не е проблем. Уоу. Колко? 1, 2, 4 стака и 8. Добре. Да се прибираме. Чудо се с това, какво ли се прави да видим в книгата. Не е тук. Не е тук. Флипър. С това дори не съм го взел. Ледър. Ето го. Това какво ли са? Ще го опитам, аз имам айрън. Видях къде има кокошки. Риц. Това не... What the fuck? Някои неща дори въобще не съм ги взимал. Сега. О, е това. Какво е това? Ето го. Ананас. И сега ще направя... Не, нищо не си направя сега. Тая книга наистина ще ми помогне, защото не съм запознат с мода и не знам. Нямам храна. Имам някакъв портокал. Това. О, ето. What the fuck? Оп, падна ми нещо. Какво е това? Лимон. Найс. Give me лимон. Искам лимон. Саплинг. Не искам саплинг, искам лимон. Добре, сега трябва да внимавам с тия жаби там, малките изродчета. Тия щеха да му убият човек. Не му повярвам. Така.
Скачаме. Ооо. Тук. И претичваме бързо. Още ананаси. Ананас. Това ананас, освен да се яде, друго става ли от него? Къде си? Pineapple. Уоу. Чашката, нищо сърно. Уоу. Само може да седе. Ето ми е къщата там. Пак ми заби. Стига, бе. Омо. Оправи се. Какво става, бе? Що така става, не знам. Добре, трябва да изям нещо. Всъщност може да ми дадете някакви идеи, нали, какво да правя в тия епизоди. То е само от началото, така че още е рано да правя някакви супер яки неща, само че все пак, де да знам. Ако имате добри идеи, може да ги споделите с мен в коментарите. Не мога да слагат едно друго кокос. Добре, паузирам за секунда. Не, всъщност няма да паузирам. Какво стана, бе? Добре, този лак, надявам се следващия епизод да го няма. Оправих се, не съм се оправил. Това беше от този епизод, първият Evil Side, и това е от мен.